Беше преди това? Пак същото му беше. А имаше страх някакъв ли в него? Страх беше, да. А страх от какво? От всичко, от тропането, от външната врата не смееше да излезе, сега се излиза, ходи си по стълбите. Той изобщо при троп, човек да дойде, той с дни не мога го намериме къде е. И какво, като му дава хомеопатично? Ми да. За колко време подейства? За 2 дена някъде. А само веднъж ще му го дам? Само една спринцовка ми дадахте толкова малко. Не се заблуждаваш нещо да си го... Не се, аз даже като ви се обаждах на вечер ви казах, нали, да не от това лекарство, от как му го дадох, той е неспасяем просто. Просто не мога го позная. Тия неща, страховете изчезнах. Да. Браво, добре. Ние сега правим ремонт, сбор машини се работи се така, той седи и гледа изобщо никаква реакция. Аз съм го обредила, да ви кажа. Не, много див е станал. Много див е станал. Мен ме нали, впечатлява, че лекарството, което сме го дали хомеопатичното, е подействало. Просто това ме... Да. Браво, добре. Подейства.